Да. Лапредя. Да, ще се чуе, ще се чуе. Малко. Какво за него? Всичко разбираме. То, всичко разбираме. Та умното патенце на нашата къща. Не, умното патенце. Ура! Голяма ли ще пораснеш? Кажи колко ще пораснеш. Джаки? Джаки? Колко голяма ще пораснеш? Покажи. Джаклин? Колко голяма? Толкова голяма ще пораснеш, Джаки. Толкова голяма. Толкова голяма ще пораснеш, Джаки.